Богат татко, беден татко и този тип книги за успешен в 5 стъпки и така нататък. Тези книги са като събрани фейсбук статуси. Изказвания, които са преобразени в текст и са поднесени на широката публика. Има много повече стойност в книги, които са класически романи, които са детективски трилъри, които дори нямат толкова голяма историческа стойност, а фентази или някакъв друг. Идеята на книгата е да я прочетеш и сам да си направиш изводите. Много по-стойностно е, когато мозъка се тренира сам да си прави изводите. Изводи, които са просто взети и имплементирани, няма как да бъдат осъзнати, няма как да създадат достатъчно, не знам как е на физическо ниво, клетки, за да могат да го запомнят и да го приложат в живота. За да можеш да приложиш нещо в живота си, да го разбереш наистина, трябва да го преживееш. А добрият роман е съпреживяване на събитието и тогава запомняш уроците и изводите от него.